Не мърда, той е много здрав. Не мърда ли? Къде се мърда да го духа? Обувките ще си пища, майка му да е. Да, долче гъба на обувките. Ема, сварска. Я кажи, сварва. Сварва. Ей! Това да снимаш точно дера. Твърда земя стъпи. Твърда земя стъпи. Запалката е здърва, Марто. Сварва! Моля? Пъчичка! Да не губиш баланс, моето момче. Няма совка му и лети. Гошо е мой долу. Гошо е мой долу. Някой само докато коси гошо. Някой хила избия. Да влези малко в коздям. Иде, бе. И бил майката, никой не вижда, бе. Няма. Няма гошо венди. Няма. Няма спас. Чуми. Марто, ай те изпрати, Марто. Да те изпращам и да се пробуя. Стига, ще стане бела. Къде ще да ходна? У вас да те изпратим и ние си заминаваме у нас. Изпращаме те до фургона, изпращаме те до фургона и ние се прибираме. Пачи! Лошо красиш. Пачи в локви крачи. Пачи лошо крачи. Снимай се! Снимам!